Стига! Да го приема! Искате от мен да го приема още сега! Мила! Мила! В случая не са необходими никакви церемонии. Вижте, той е същинско дете. Предразположен към някакви болезнени припадъци. Току-що е пристигнал с влака от Швейцария. Облечен е много странно, като някакъв немец. И буквално няма нито копейка. Аз му дадах 25 рубли и ще му намеря местенца в нашата канцелария. А вас просто ще го помоля да го нагостите, защото ми изглеждаше гладен. Гладен и припадъци. Вие ме очудвате, Иван Фьодорович. Какви припадъци? Мила! Те не се повтарят толкова често. И макар че е като същинско дете, той все пак е образован. Мила! Добре ще бъде да разберете на какво е способен. Поизпитайте го малко. Не влагайте в това такъв смисъл. Впрочем, както искате. Аз реших да го направя, защото смятам, че да го поканя в нашата къща е едно почти добро дело. В нашата къща? Направо от Швейцария? Мила! Направих го първо, защото той носи вашето име. И второ, той няма къде да подсуни глава. Даже си помислих, че вие ще проявите желание, тъй като все пак е от нашия род. Ама разбира се, маман. А защо да не го приемем? След като след толкова дълго пътуване, той сигурно е много гладен. И освен това, след като няма къде да отиде, защо да не го приютим? И щом като е същинско дете, ще може да си играе с него на жмичка. Жмичка, на жмичка, на жмичка! Да си играете на жмичка! Стига, мама, не се преструвайте! Моля ви, моля ви, моля ви, моля ви! Поканете го, папа! Маман позволява! Но само при условие, че непременно му се завърши салфетка на шията, докато се храни. И повикайте Марфа да стои зад него и да го наблюдава, докато яде. Поне крутът ли по време на припадъците? Не размахвай с ръце. Мила, мила! Той е много възпитан. Има изключителни маниери. Малко пустователни. Ето го и него. Моля да ви го представя. Последният от князете Мишкини, княз Лев Николаевич. Сега за останалото. В къщата, т.е. в семейството на Гавриел Радованович, този мой добър приятел, който се надявам да опознаете, майка му и сестра му са отделили 2-3 мебелирани стаи, които дават под наем на добре препоръчни лица. Надявам се Нина Александровна да зачете моята препоръка. Ама разбира се, майка ми ще се зарадва. Благодаря ви, да. Вие постъпихте с мен като извънредно добър човек. Толкова повече, че аз дори не съм ви молил за това. Аз не го казвам от някаква гордост, наистина не знаех къде да подсуня глава. Вярно, мен в влака сутринта ме покани Рогожин. Рогожин ли? Вижте, съветвам ви бащински или, ако предпочитате приятелски, забравете за господин Рогожин. Най-вече се движете в кръга на семейството, в което ще попаднете. Да. Щом сте толкова добър генерал, аз имам една работа. Аз бързам, много ми съжалявам или че закъснявам, трябва да тръгвам. Между другото, те сега ще седнат да закусат княже, така че направете им честа. Знам за къде бързате. Бързам, мила, закъснявам. Между другото, дайте му албумите си. Той е изключителен краснописец. Талант. Нещо изключително. В кабинета ми написа със старинен почерк. Това написал игуменът Пафнутий. И така, аз тръгвам вече закъснявам. Почакайте малко. Къде отивате? Какъв е този Пафнутий? Мила, имам среща с графа. Той сам ме определи. Бързо. Довиждане. Знам аз при какъв граф отива. Мама? Не ме прекъсвайте, Александра Ивановна. Аз трябва да знам. Седнете! Ей, тук, на това кресло. Не,
по-близо до светлината, да мога да ви виждам. Кой е този Пафнутий? Игумен Пафнутий. Пафнутий. Интересно. А кой е той? Игумен Пафнутий живява през 14-то столетие, управлява манастир при Волга. Видях копия от негов подпис върху една грамота и го проучих. Хареса ми. Аглая, запомни, Пафнутий. Или по-добре го запиши, аз бързо забравям. Повече мислих, че ще бъде по-интересно. О, а къде е този подпис? Трябва да остана при генерала в кабинета на масата. Мама, гладни сме, време е да... Може, разбира се. Вие, княже, сигурно сте много гладен. Много съм гладен сега и много ви благодаря. О, така хубаво е, че сте вежлив. А и както забелязвам, съвсем не сте такъв чудак, какъвто поговориха да ви представят. Александра, Аглая, Делоида, поканете княза. Ама заповядайте. Той съвсем не е такъв идиот. Може би няма да е нужна и салфетка. Княже! Връзваха ли салфетка на шията, докато се храните? Когато бях 6-7 годишен, ми връзваха. Когато се храня, имам навика да си слагам салфетката на ширинете. Естествено! Така и трябва! И още едно нещо само да ви попитам. Припадъците ви. Припадъците? Труд. Те ми се случват доста рядко последно време. Така че казвам, че тук-шният климат щял да ми се отрази зле. Той си изразява добре. Ще рече човек, че всичко е било празни приказки и лъжи, както винаги. И аз ще, княже, и аз ще. И разказвайте. Къде сте роден, къде сте израсъл. Искам всичко да разбера за вас. Просто толкова много ме интересувате. Аз съм бил още малко дете, когато родителите ми починали. И така почти цялото си детство разделям, тъй като поради здравето си се нуждаех от селски въздух. Павлищев ме повери на някакви стари поместници мои роднини. А защо този господин Павлищев е проявил интерес към моето възпитание, аз не мога да кажа. Може би поради приятелство с старите ми покойните неща. От начало ми наеха гувернантка, жертва е възпитател. Впрочем, макар и много неща си спомням, за малко неща мога да говоря сериозно, тъй като за много неща не съм бил наясно. Честите препарати ме направиха почти идиот. И един ден Павлищев се срещнал с швейцарския професор Шнайдер, който е имал клиника в Швейцария, в кантона Вале. И там той лекувал тъкмо тези болести с свой метод, с студена вода и гимнастика. Освен това се грижи за духовното развитие на пациентите си и за... Павлищев ме изпрати при него преди около 5 години, а самия той преди 2 години почина внезапно, без да остави каквито и да било нареждани. И Шнайдер ме задържа при себе си още много години и продължи да ме лекува. Най-сетне аз дойдох по мое собствено усмотрение и по едно случайно възникнало обстоятелство сега в Русия. На колко сте години, княже? 26. О, за по-младвени сте. Аз
всъщност идвам за една работа. Да помоля просто за съвет. Но главно той да се представя. Това съм княз Лев Николаевич Мишкин, а вие също сте последната от княгините Мишкини. Да, ще излезе, че сме роднини. Ако се половим достатъчно дълбоко, но той далечни, че... О, разбира се, далечни. Княже, я ни кажете, вие отвикнахте ли от нашия живот? Ще повярвате ли? Чудя се как не съм забравил руски. Ето сега говоря с вас, аз си мисля. Аз говоря много добре. Може би за това говоря тъй много. Да, тъй много, да. Вярно, мен с нощи ще ми се говори руски. Да, княже, нека ви представим своите дъщери. Най-голямата ми дъщеря Александра, ето тази, свири на пияно, чете и бродира. Средната ми дъщеря Аделаида, ето тази, рисува портрети, пейзажи и нищо не може да рисува. Мама! И най-малката ми дъщеря Аглая, ето тази. Тя седи, нищо не прави. Впрочем, той на мен работата не ми спори. Както и да е. Княже, седнете, седнете и разказвайте. Просто искам всички да се заинтересуват от вас. Но, мама, да се разказва така е много странно. Да? Аз не би била способна да разкажа нещо, ако така ми заповядах. Че защо? Какво странно има? Вие, княже, нали имате език? Можете да говорите. Ами разкажете нещо. Каквото и да е. Швейцария, нали? Ето ще видите, че ще започне и ще започне прекрасно. Швейцария беше много интересно. Ето видяхте ли, че вече? Първото ми впечатление беше много силно. Аз, когато напуснах Русия и минавах през разни немски градове, аз само мълчах и гледах. Разбрах, че чуждото ме убива. Пълно се пробудих от този мрак при влизането ми в Швейцария, в Базел. Пробуди ме ревът на едно магаре. На градския пазар. Магарето обикновено ми направи удоволствие и странно. Изведнъж в главата ми, като че ли всичко се пръсна. Магаре. Чудно. Впрочем, нищо чудно няма. Някой от вас може и в магаре да се влюби. Познати са такива случаи в митологията. Продължавайте, княже. Аз от този ден страшно обичам магаретата. Защо непрекъснато се смееш? Князът говори прекрасно за магарето. Той го е видял. Ти какво си видял? Не си ходил в чужбина, нали? Магаре съм виждала. А пък аз съм и чувала! Княже, моля да ги извините. Те са малко вятърничеви, лекомислени, побъркани. Аз вечно се карам с тях. Но въпреки това страшно много ги обичам. Те са добри. Защо? Защо им се съдите? Аз ако бях на тяхно място, бих направил абсолютно същото. Но все пак аз обичам магарите. Те са добри и полезни същества. А вие добър ли сте, княже? О, извинете. Аз виждам, че сте добър момък. Добре, освен магарето, какво друго видяхте? Историята с магарето не беше никак глупава. Аз винаги съм искала да разбера, обаче, как така човек изгубва ума си и след това пак го възвръща. Княже, бихте ли ми намерили сюжет за картина? Аз нищо не разбирам от рисуване. Според мен гледаш и рисуваш. Княже, аз не умея да гледам. Имаш очи, гледай. Щом тук не си се научил да гледаш и в чужбина няма да се научиш. Но, мама, така ще бъде по-добре. Нали в чужбина князът се е научил да гледа. Ще научи и нас, нали? Не знае. Аз впрочем през цялото време бях много щастлив. Как можеш тогава да казвате, че не сте се научили да гледате? Научете и нас. Не, аз не мога да ви науча на нищо. Отначало бях голяма тъга.
Постоянно се питах какъв ще бъде животът ми. Постоянно ме теглеше нещо далеч. И все ми се струваше, че ако мина линията, дето небето се слива с земята, и ще открия разковничето и новия живот. Интензивен, шумен, пълен с трясък живот. По-късно разбрах, че и в затвора може да се намери значителен живот. Знаете ли, княже, аз лично тази ценна мисъл съм я чела още в Христоматията, когато бях на 12 години. Вие сте философ и сте дошли да ни получавате. Възможно е. Слушах един ден разказ на човек, който бил покажен заедно с други на ешафода. И му прочели присъдата. Смърт чрез разстрел за политическо престъпление. След 20 минути му съобщили, че го помилват. Му определят друго наказание. През времето между тези две присъди този човек живял с пълното убеждение, че след 5 минути ще умре. Какво би било, ако не умирах? Какво би било, ако ми върнаха живота? Всеки миг бих живял тогава, като цял век. Всеки миг бих пресметнал точно. Нищо не бих прахосал на вятъра. Тази мисъл накрая така го озлобила, че на него му се прискало по-скоро да го застреля. И какво е направил после? Живял ли е, като е държал сметка за всяка минута? Много минути е загубил. Нормално. Не може да се живее, като се държи сметка за всяка минута. Кой знае защо не може? На мен така ми се струваше, но не ми се вярва. Вие мислите, че живеете по-умно от другите? И даже ми се умидва понякога. Каква скромност! Вие какъв кураж имате да се присмивате така? Аз останах поразен тази история, че после сънувах. Тъкмо тези 5 минути сънувах. Ако се сърдите, аз може би понякога говоря много странни неща. Щом казвате, че сте били щастлив, значи сте живели не по-малко, а повече от другите. Защо тогава си кривите душата и се извинявате? На вас си екзекуция да ви покажат, и котре да ви покажат. И от двете ще извадите похвални заключения, нали така? Княже, много е лесно да се живее така. Защо непрекъснато се сърдиш, Аглая? Князът говори прекрасно. Просто на малко тъжни теми. Жалко, княже, че не сте виждали екзекуция. Бих ви задал един много интересен въпрос. Съм виждал екзекуция. Това вече е върхът. Когато бяхме в Лион за Шнайдер, присъствах на екзекуция. И много ли ви хареса? Съвсем не. Но признавам, гледах като в тъжне, не можех да късна поглед. Разкажете ни за екзекуцията. Не ми се иска да... Жал ви е. Не, но вече разказах за тази история. Така ли? На кого я разказвате? На вашия камердинер, докато чаках. Князът е демократ! Колко е глупаво всичко това, Аглая! Княже, моля да ги извините. Те най-вероятно са си наумили нещо. Но въпреки това аз ви уверявам, че те вече са ви обикнали. Познавам по лицата им. Аз ги познавам по лицата. Какво знаете за лицата? Ще ви кажа по-късно. Вие искате да ни заинтригувате колко хубаво. Не. Щом сте толкова щастлив, княже, сигурно сте влюбен. Ще ни разкажете ли? Аз не съм влюбен. Аз съм щастлив, но по друг начин. Може би наистина съм щастлив. Защото не всеки ден се случва да срещнеш хора, които веднага обикваш. Вие, Александър. Вие, Аглая Ивановна. Далаида Ивановна. Вие имате прекрасно, много мило лице. Толкова щастливо. Вие пристъпвате към живота добродушно и весело. В моменти и бързо да разбирате. Вие, Александър Ивановна, имате прекрасно лице. Най-прекрасното от трите.
имате някаква тайна скръб. Ще е весело. Това е впечатлението ми от вашето лице. Вие ли съвета Прокофиевна? Аз съм просто напълно убеден, че вие сте същинско дете. По всичко. По доброто. Въпреки годините ви. Че така наивно ви казах всичко за вашите лица. Аз може би имах моите лични съображения. Уважаеми госпожици, вие си мислихте, че ще го покровителствате, а той едва ви удостои с избора си. Браво, княже! Преди малко Иван Фьодорович ни заръча да ви поизпитаме и вие му натрихте носа, за което аз много се радвам. А това, което казахте за моето лице, самата истина. Аз съм дете и знам това и да ви кажа. Смятам, че вие също сте дете. С вас си приличаме като две капки вода. Не бързите, маман. Князът каза, че във всичките си признания има особени съображения. О, милички, искам да ви кажа, че той е по-хитър от вас, трите ви взети заедно. О, деца. Княже, вие защо нищо не казахте за Аглая? Тя чака, аз също. Мога да ви кажа сега. Ще ви кажа по-късно. Защо? Да няма в нея нещо особено. Да, има. Вие сте необикновена красавица, Аглая Ивановна. Толкова сте хубава, че човек чак го е страх да ви гледа. Само толкова. А качество? Красотата е много трудно да се съди. Тя е загадка. Ще рече, вие зададохте загадка на Аглая, княже. А тя е красива. Обикновена. Почти колкото Настасия Филиповна. Макар лицето да е съвсем... Като кого? Като Настасия Филиповна. Къде сте виждали вие Настасия Филиповна? Коя Настасия Филиповна? Гаврила Ардальонович показваше портрет и на Иван Фьодорович. Как? Донесъл портрет и на Иван Фьодорович. Тя му го дава да го покаже. Той го взел. Искам да го видя. Къде е този портрет? Щом тя му го е донесла, повикайте Гаврила Ардальонович. Не го викайте. Княже, миличък, отидете в кабинета, вземете портрет и кажете, че аз искам да го видя. Хайде. Добър, но е твърде простичък. Толкова, че дори е малко смешен. Всички ни поласка. Дори и маман. Не, то ме поласка, аз бях поласкан от него. Не ми се вижда толкова простичък. Простичък е, но е хитър в най-благородния смисъл на думата, също като мене. Гаврила Ардальонович ме помоли да ви предам това. Да. Хубава е. Много е хубава даже. Виждала съм я някъде, но само отдалеч. Значи такъв вид красота цените ви. Да, такъв. Точно такава красота. Точно такава. Защо? Това лице има страдания. Каква сила? Къде каква сила? Маман, такава красота е сила. С такава красота светът би могъл да се преобърне. Повикайте Гаврила Ардальонович. Искам да му кажа две думи и не ме прекъсвайте. Виждате ли какво, княже? Искате ли да ви кажа какво става в този дом? Сега тук всичко е една тайна. Така изисквал някакъв си етикет. Глупости. Тук предстоят сватби. Сватби, които те не одобряват. Мама, какво говорите? Ама на теб ти харесва, мила дъще. Те, княже, казват, че аз съм чудачка. Не се смея, Глая. Ние с теб си приличаме, понеже една глупачка с ум, но без сърце е също толкова нещастна, колкото една глупачка без сърце, но с ум. Но, маман, знаете ли, не разбирам защо постоянно се сърдите. Поради
учените си дъщери. Ето още един брачен съюз. Добър ден, Гаврил Арделонович. Значи вие встъпвате в брак. Брак? В какъв брак? Питам ви дали ще се жените, ако предпочитате този израз. Не. Аз не. Не! Достатъчно. Аз ще запомня, че днес, сряда сутринта, вие казахте не на моя въпрос. Кое сме число? 27. Чудесно, до известна степен. Гаврил Арделонович, вие струва ми си имате твърде много работа. И вземете под портрета си. Княже Миличък, отбивайте се по-често от дома. И чуйте. Аз вярвам, че тъкмо за мен Бог ви изпрати от Швейцария в Петербург. Довиждане. Александра, отбий се при мен.